студенти, гости на този организиран форум от Центъра за компетентност и нашите партньори в Института по роботика. Изключително ми е приятно днес да сме тук заедно, да имаме възможност така да се срещаме на живо, да дискутираме, да разговаряме, защото видяхме по време на пандемията колко трудно ни беше на всички, без да се виждаме, без да имаме възможност да разговаряме един срещу друг. Моята тема ще ви приземи малко така. Няма да сме в бъдещето, няма да сме с толкова много високи технологии като решение, но ще ни даде представа от един проблем как обучаваме лекарите, как обучаваме хирурзите да работят с една висока технологична система като роботизираната. Финалната ми част ще е пак в бъдещето и пак ще легне на обучителната крива. Карцинома на ректума трябва да кажем, че е изключително едно от трудно лечимите заболявания, онкологични заболявания. Десетилетия технологичен напредък са коствали, за да се знае какъв трябва да е хирургичният подход за лечение, защото 100% смъртност през 18 век, нали, стигаме до съвременната, където смъртността от хирургичното лечение на карцинома на ректума е под половин процент. Едни тежки кървави операции, усъкътяващи в 19 и началото на 20 век, за да стигнем по 70-те години, където тази знаменителна личност, Били Хелт, професор Били Хелт, дава концепцията за златния стандарт от тотална мезоректална ексцизия. Това означава, че трябва да се отстрани ректума заедно с карцинома, не само като орган, като стена чревна, а с адвентицията, която е около този орган, правото черво, т.е. заедно с масната тъкан, лимфните възли. И то не е само просто да бъдат примахнати в по-остър начин, издържано с изключително високо качествена хирургия. И тук са няколко снимчици от плановите, после във видеята вие ще видите значително по-добре за какво става въпрос. И интересното е тук, че през далечната 1985 година, когато публикува своите научно откритие, Били Хелт не дава само анатомията, не дава само хирургичния подход като точност, а и дава предложение за нов вид инструментариум, който да съпътства това хирургично лечение. И наистина следващите 20-25 години концепцията за лечението, хирургичното лечение на рака на правото черво тотално се променя. Това е една следваща стъпка в хирургията. От отворената хирургия отиваме в минимално инвазивната хирургия, лапароскопската такава. Това беше първото проучване, виждате, 2013 година, което каза да, изключително обучени хирурзи при селектирани пациенти, напълно равностойно на отворената хирургия. Тоест, в медицината, когато въвеждаме нови технологии, винаги са много важни тези тип проучвания, които ни посочват това, да имаме възможността да кажем, че новия метод е поне равностоен на златния стандарт, който е в момента. И именно това направи това проучване COLOR 2. Виждате 1044 пациенти и целостта на резектатите, резекционните линии като негативни, качеството на оперативната интервенция беше доказано в рандомизирано проучване като абсолютно равностойно на отворената хирургия. Някъде по това време се появиха и роботизираните хирурги като системи. Имахме възможност в нашия екип така се случи, че буквално 2-3 години след въвеждането на лапароскопските интервенции, вече имахме роботизирана такава. И тук е, може би, да кажа една лична история. 2008, когато дойде първата роботизирана система, в мен изгра един детски спомен. Аз бях в Троян, учейки в началното училище, 3-4 клас, бях кръжока по електротехника и тогава подарък забравял съм от коя далечна държава беше, дадоха на кръжока подарък мини роботизирана система, която ходи, робот, който ходи, с дистанционно, което е с едно кабелче, си представете, имаше възможност да завира наляво-надясно. Та кръжока от ученици тогава, началното училище, сглоби този робот и това ми беше първият досег до роботизирана система. И втория, който си спомням, че наистина
осъзнавайки каква крачка медицината е направила, беше когато видях роботизираната система 2008 година. В 2007 само знаех, че съществуват. Даже професор Шлакнер, при който бях 2007 година на специализация, когато му казах, че Медицински университет Плевен закупува роботи, чакаме в януари роботизирана система, това е в Берлин, в Германия, той беше изключително изненадан как може в Плевен, в малък Плевен, защото той е доктор Хонориус Кауза на нашия университет, в малък Плевен да закупи такава роботизирана система. Именно тогава, 2005, 2006, 2007 година започват първите операции за колоректална хирургия с роботизирани системи и вече 2014 в България нашия екип в този момент оглавяван от професор Делийски, заедно с мен и още колеги, направихме първата ректална хирургия в България с роботизирана система. Какво ни дава роботизираната система? Стабилната камера, видяхте образите и видеята от презентацията на академик Горчев, професор Томов, 3D образа, повишената подвижност на инструментите, по-добра визуализация и представяне на тъканите. Виждате една панорамна снимка от операционния блок как изглежда. Като цяло, крайната цел е по-качествена хирургия, по-качествен резектат, което означава автоматично по-добра преживяемост, отдалечен от рецидиви и тласък на заболяване период за пациентите. Тоест, тази усъкътяваща тежка хирургия, където само колкото е била по-силна ръката на хирурга, толкова е имало значение, сега отиваме в другата крайност, където колкото си профилен, елегантен, не травмираш околните тъкани, толкова по-добър хирургичен резултат ще имаш. Това проучване излезе 2017 година, където виждате сравнението между робота-асистирана хирургия и конвенционалния лапароскопски подход в хирургията. РОЛА е съкръщението на проучването. Виждате 471 пациенти, 10 страни, 40 хирурга. И тук очакванията, когато това проучване стартира 2012 година, то съвпадна с моята специализация по хайфохирургия и по едно време си мислех, че съм единствения хирург в света, който се занимава едновременно паралелно с роботика и с хайфо. Оказа се, че има още няколко такива като мен и аз се запознах с тях. Те бяха включени в проучването и те първи тогава ми съобщаваха, това беше 2013-2014, колко подводно е, защото виждате много голям брой пациенти, много страни, много хирурзи, че някои хирурзи, които са включени в това проучване, правят по една-две ректални операции на година с роботизираната система, което е изключително малко като бройка. И това доведе до едно негативно проучване, което показа, че роботизираната хирургия не е готова все още за въвеждане в ежедневната клинична практика. Виждате някои позитиви, бяха, че 8% срещу 12% са конверсиите, но като цяло негативно проучване и в някои подгрупи на мъже с по-висок body mass index, с тесен таз доближават 50% разлика, т.е. има по-голяма полза от роботизираната система, но като цяло едно негативно проучване, което върна, може да се казва, върна спирачката така и ентусиазма, който имаше в тези години за роботизираната система. Ето още едно проучване за робота-асистираната тотална мезоректална ексцизия, за обучителната крива на другия полюс. Виждате 2012 година съмнение дали съществува изобщо обучителна крива, че не е толкова важно колко оперативни интервенции даден хирург ще осъществи. И виждате, не се откриваха разлики в оперативно време, конверсия, онкологична сигурност и усложнение. Тотална мезоректална ексцизия, сравнителен анализ на онкологичната и на функционалната резултат на този тип проучване, изучава обучителната крива на двата метода, не открива сигнификантни разлики. Обучителната крива виждате между 30 и 50 случая. Това е не за екипа, е за всеки един оператор на конзола. Обучителната крива при роботизирана хирургия, виждате, това е един метаанализ, доста сериозен, 9 проучвания, голям брой пациенти. Обучителната крива, виждате, 39 пациенти излиза по този метаанализ. При 37,4 пациенти се достига фаза на платост, намаляване на оперативното време и усложненията. Изходих като материали и методи, изцяло стъпих на това, което сме направили в Центъра за компетентност, с създаването и с апгрейда на нашата система в операционния блок. Виждате 30 пациента за периода от близо 3 години, в съвпадна периода с пандемията.
Малко така имаше, знаете, ограничения с планова оперативна интервенция, с забавена диагностика, но въпреки това успяхме, справихме се.